Открили сте това в килера? Не открихме реликвите, но не мислим, че кадецът има шанса да ги занесе далеч. Искаме позволение да претърсим площадката с цяло трикорна от глава до пети. Може би ще открием среда, която да ни отведе до къде се скрити. Разбира се, честнат, искам да позледиш коса и грим. Когато намерим реликвите, ще започнем снимките пак. Ще видим. Джунипър, ще изтичаш ли за смути? Сигурно съм чул от разследването, всички са ожеднели. Абсолютно! Казах ви, че не е честнат. Вижте, открих липсващите реликви. Защото ти си тази, която ги е откраднала. Тя не би могла. Могла е и е успяла. Но това, което не очаквал е Рембо Даш да се върнем до площадката Тикона, преди да може да ги пребере на безопасно скрито място. Така че е принудена да ги скрие на първото място, което намери. Няма ги! Какво стана? Но е знала, че не може да ги остави там, така че при първия шанс тя запитва да ги измъкне. За нейно съжаление, я забелязахме. Но Джунипър познава всеки и чуна това място като дланта на ръката си и успя да ни завържи да забуди Рейнбоу Даш. За малко. Но когато Рейнбоу Даш успя да открие на къде избягала, тя я заключи в килера с връзката ключове, които й дава достъп само до всяка врата в това място. Което й дава времето нужно, за да скрие реликвите тук. Кога разбра, че тя? Започнах да събирам нещата заедно, когато отключих вратата, за да те измъкна от килера. Но знаеш, че Джунипър никога няма да си признае, че е взела реликвите. Освен, разбира се, ако не я хванем, да се опитва да ги премести пак. И ето защо ти казах да изпрачиш да изсича за смути. За да си помисли, че има възможността да вземе реликвите и да ги премести, където никой няма да ги намерим. Но вместо да предсъствате площадката Трикорнър, вие тайно всички сте ме последвали тук. Защо го направи? Съжалявам, добре, съжалявам. Просто не поднасям честнат. Тя винаги яде всички хрупкави блокчета с въстъчено масло, които са единствените, които харесвам. Това едва ли е причина? И ти бях ядоса на черия послужен буша за Daring Duo. Казал ти пак и пак колко много искам да играя Daring Duo и ти просто ме игнорира. Но Джунипър, ти си твърде малка, нямаш никакъв опит. Знам, но си помислих, че ако достатъчно неща се обърка, честнат може да се откаже от филма и тогава ще даде шанс на мен. Не сам, че застрашиш продукцията, безопасността на актьорите и филмовия екип, но също ме излъга и се възползва от доверието ми. Знам. И съжалявам. Не исках да нараня никого. И щях да върна всички реквизити, само след като честнат напусне. Надявам се да ми простиш. Ти си ми племенница, Джунипър, така че разбира се, че ти прощавам. Но съжалявам, че го казвам, но вече не си добрал ушла на площадката и ще мине много време преди да помисля да ти позволя да се върнеш тук. Ключовете! Кантер, ето те! Съжалявам, че не съм с грим, но сега съм бъди агента. Вече не трябва да играя в този смешен документален филм за гнездата следващия месец. Кълна се, когато ми се обадиха, мислих, че иска да направя документалка за организацията ми за бездомни животни, не за различните гнезда по света. Ужасно объркване. Но е без значение, това е зад нас. Значи ли това? Без повече кълги за графика, може да удължа договора и да завърша филма Daring Duo. Хей, това ли са липсващите реликви? Да, и не мисля, че ще трябва да се тревожим, че ще изчезнат отново. И всичко е благодарение на гостите ни от гимназия Кантерлот. Първо спасих талага Елфри, сега Daring Duo филма определено сте с роля. Говорейки за роли, не предполагам, че има още роли, които приятелите ми и аз да изиграем. Знаеш, като награда, че спасихме деня, мисля, че ще измислим нещо.